Спорт по ТВ1 се завръща във вторник, 12 септември от 21 часа. Пореден крак за родните национали по футбол. Останали още път към дъното. Какви са изводите след първите кръгове от българското футболно първенство и какво да очакваме след подновяването му? Джокович продължава да пренаписва историята на тениса. Тези и други теми ще коментира в студиото Жаклин Михайлов.